Уважаеми колеги, съвременната международна маркетингова среда се отличава със сложност, динамични промени. Тя е силно рискова. Конкуренцията все повече се ожесточава. Причини за това от няколко години са наличието на свободни производствени мощности и липсата на клиенти. Международният маркетинг е в състояние да се действа както на равнище на корпорация, така и на държавно равнище за решаването на тези проблеми. На равнище корпорация международният маркетинг предлага стратегии и инструменти, които могат да засилят доверието на клиентите в предприятията и те да се превърнат в лоялни клиенти, което ще им осигури постоянни продажби и съответно приходи. На държавно равнище решаването или съдействието от страна на международния маркетинг и подкрепата, която може да даде, е свързано с създаването на регионални интеграционни общности от държави. Целта на тези общности е да се осигури колективна защита на националните производители от чуждия внос и колективно да се съдейства за увеличаване на износа на пазарите на трети страни. Ярък пример в това отношение е Европейския съюз, Европейската асоциация за свободна търговия, Централно-европейската зона за свободна търговия, Северноамериканската зона за свободна търговия и други. Ние ще се спрем на примера на Европейския съюз. Първоначално страните в Европейския съюз влизат директно, стават пълноправни членове. През последните години, когато наплива за влизане в Европейския съюз се увеличава, се въвежда двоетапна подготовка и влизане в регионалната интеграционна общност. Първият етап, това е етапа на асоцииране. В Европейския съюз са разработени още в самото създаване два модела, началния етап, два модела на асоцииране. Първият модел се отнася за бивши колонии на западноевропейските страни, които никога няма да станат пълноправни членове, но през целият този период ще получават търговски преференции и финансова помощ. Втория модел се отнася за европейски държави, които по различни причини не са от учредителките на интеграционната общност, като Малта, Кипър, Турция и прочие. За тях се предвижда един преходен период на зона за свободна търговия, след което те ще бъдат подготвени за пълноправно членство. По отношение на бившите социалистически страни, след разпадането на социалистическия лагер през 1990 година, се създава трети модел за частично присъединяване към Европейския съюз, наречени европейски договори. Самото споразумение за асоцииране състои от няколко части. Първата съществена част, това са търговските преференции, които се дават на страната кандидат. Втората част е свързана с проекти в сферата на индустрията, науката, технологиите. Третата част е финансовата, средствата, които би отпуснал Европейския съюз за подпомагане на страната кандидат. И четвъртата част има политически характер, съвместно на решаване на политически проблеми. По време на асоциирането се създава зона за свободна търговия между страната кандидат и Европейския съюз. Споразуменията, които се подписват, трябва да бъдат ратифицирани от всички страни членки, което до известна степен в някои случаи забавя присъединяването. Тази ратификация трябва да стане от парламентите на всички страни членки и процесът може да протече с забавени от няколко месеца или няколко години. България, например, чака повече от 2 години ратификацията от парламентите на Германия, на Холандия и на Гърция. Когато премине етап на асоцииране, страните преминават към следващия етап подготовка за пълноправно членство. За целта Комисията на Европейския съюз разработва тъй наречената пътна карта на всяка страна кандидат, в която
Детайлно са посочени инициативите, мерките, които трябва да се вземат, инициативите, които трябва да се проведат, със съответните срокове, изпълнители и финансово осигуряване. По същество, съдържанието на пътната карта, това е изпълнение на критериите от Копенхаген, тъй наречените критерии от Копенхаген, които имат за крайна цел страната кандидат да разполага с стабилни институции, които да защитават и да осигуряват демокрацията, върховенство на закона, защита на човешките права и на етническите права. Другия момент в съдържанието на критериите на Копенхаген е да се създаде функционираща пазарна икономика, която да може да издържи на конкуренцията вътре в Европейския съюз. И третото изискване, резултат от критериите от Копенхаген, е страната кандидат да е в състояние да приеме всички ангажименти, които се предвиждат по линия на икономическия и валутния съюз. Изпълнението на тези критерии, подготовката за пълноправно членство се контролира от Комисията на Европейския съюз, от нейните експерти периодично на части и след успешното приключване на подготовката се взема решение за пълноправно членство, страната кандидат да бъде приета в Европейския съюз. По отношение на бившите соцстрани, в това число и България, беше взето решение само някои от тях да влязат в 2004 година в Европейския съюз, като отличници, изпълнили своевременно и точно според изискванията, критериите от Копенхаген. България и Румъния влязаха след 3 години от 1 януари 2007 година. Интересно във връзка с пълноправното членство в Европейския съюз е, че теорията и практиката предвиждат в тези регионални интеграционни общности да влизат страни само, които са на едно и също равнище на икономическо и социално развитие. Ако има страни с по-ниско равнище на развитие и с по-високо равнище на развитие, възникват конфликти, които с времето се задълбочават. Във всички интеграционни общности в света, а те са над 300, има такива проблеми. Например, в НАФТА по политически причини беше прият Мексико. В Европейския съюз по политически причини първо приеха Гърция, на по-късен етап приеха България и Румъния. Черешката на тортата ще бъде приемането на Украйна, която е абсолютно неподготвена за асоцииране или за членство.